Когато ръката се движи сама по клавишите. Когато песента е особена. Когато звуците парят, а мелодията безсилна да опише всичко с полетяло това момиче. Тогава насреща е Моника. От 4 или от 5 годишна почнах да пея. Не ходя на уроци. С моя компютър, с моята амбиция, с моите чувства постигам и когато изнам някакъв фалшив тон, казвам, пак ще го направя, докато не стане. Защото няма невъзможни неща при мен. Трябва при мен борец да бъда, защото ако се предадеш, никой няма да ти помогне. Ако се опиташ упорито, всеки може да ти помага и да ти подаде ръка. Днес Моника е на 16. Когато била на 4, станала катастрофа. Връщали се от почивка с майка си, баща си и по-голямата си сестра. Кортеж профучава край тях, мантинелата се врязва в колата, но избутва децата навън. Родителите изгарят. От удара Моника е изхвърлена на пътя, друга кола минава върху нея. Близките от Варна тръгват за София, без да знаят колко ковчега ще заровят в земята. Моника е единствената оцеляла. Намерили я посиняла, с изкарани вътрешности, с откъснат крак. Едно дишащо все още тяло. Първите седмици лекарите от Пирогов денонощно били до леглото на Моника. Заедно с колегите си приели за своя мисия да върнат това същество към живота. 3 месеца в кома. 5 отваряния на главата. Няколко на корема. Цялото телце е в гипс. Лекарите правили всичко необходимо. Останало само упованието в Бога. Пораженията са много. Детето губи кръчето си и говорният център е така травмиран, че специалистите са категорични. Тя вече никога няма да може да говори. Когато я изписвали, казали на близките: имате си труп за цял живот. Тогава започнала битката за живот на това дете. Бабата и дядото започват да се грижат за нея. Германия, Австрия, Швейцария, операции, рехабилитации и Моника започва да се ражда отново. След случилото се, аз попитах Бог още в началото. Попитах го: Боже, ти тука ли си? И той ми отговори: да, тука съм. И оттам започнах да вярвам в Господ. Моника казва, че често вижда кръстът и разпнатия Христос. Вярва, че Спасителят човешки е неен Спасител също. Още не знае защо е избрал да я остави на тази земя. Но вече знае, че Господ съществува. Напукна всички лоши прогнози, днес Моника е ученичка в хуманитарната гимназия във Варна. Тя вижда, че другите учат по-лесно от нея. Разбира, че вероятно е малко странна за тях. Доскоро, например, не можела да разбере, че изразът «човек със златно сърце» се отнася за добър човек. Често приема нещата буквално, няма асоциативно мислене. Учителите дълги години е съжалявали, но един ден тя излиза на сцена и повече от час се рецитира английска и българска поезия, пее песни и свири на пиано. Всички в залата я слушали притихнали и невярващи. Днес директорът на училище Петко Рачов Славейков, където Моника е учила от първи до седми клас, си спомня, че Моника не е отсъствала от никакви занимания, които са се провеждали в училище и е участвала в тях наравно с другите деца. Това дете имаше и продължава да има невероятна жажда за живот, за доказване и за себепознаване още от тази възраст. 6 годишна, такава каквато в моите спомени тя ще остане за дълго време. Едно малко русо момиченце с голямо желание да започне училище и в първият учебен ден, понесено на ръце,
от нейният Войчо. Войчото на Моника е като всички войчовци на света. Обича си племенницата, като негово детенце си е. Грижи се за нея и не иска да дава интервюта. Смята, че истинският герой в тази история е самата Моника, а не тези, които й помагат да расте и да вземе колкото се може повече от живота. Пламен Русев не иска да плачем, когато говорим за момичето, а да се радваме заедно с нея на малките победи, които тя печели всеки ден, всеки изминал ден. Заедно с близките, преподавателите, децата, съучениците, които понякога с недоумение, но винаги с разбиране гледат на това необикновено момиче. Те знаят цялата история. Знаят, че имам тремор на ръката, знаят, че имам протеза, с която не мога да тичам. Но с десния ми крак продължавам да крача нагоре и нагоре. С дясната ми ръка продължавам да свиря на пиано, въпреки че треморът ми е много голям. И продължавам напред да се боря с себе си, защото никой не се е предал, никой не се е отказал от живота. Слушам думите на това поразително момиче и си мисля, че тя може да бъде един невероятен посланник сред всички, които са отчаяни или са се предали. Когато я видят, ще разберат, че бъдещето е пред тях, стига да го хванат за ръце и да продължат напред. Живее на тавана, небето гледам аз. Луната си остана, стопанката у нас. Дори да се почука, не ме е грижа кой. Не идва никой тука, ако не идва той. Приела самотата, цветя бродирам все. Но как без плач душата това да понесе? Пред мен звезда сияе с бляскави лъчи, но бурята и тя е пред моите очи. Където той седеше, днес никой не седи. Бе негов столът, беше и на двамата преди. А пък сега изглежда печално примерен, без никаква надежда останал, като мен. Аз много се радвам, Мира, че обърнахте внимание на това дете. Живее си то във Варна, никой не знае за него, а пък тя представлява един феномен. Редуват се при нея и слънцето, и както се изрази преди малко вашия оператор, дифузното това състояние на дъжда. Лекият дъжд в нейната душа. Лекият тревожен дъжд. Респектира вас? Да, определено. Даже в някои отношения ме учи да се събера, да погледна на живота от към неговата най-неочаквана страна. Вие знаете, че съдбата е била безкрайно към нея. Безкрайно към нея жестока. И понякога си мисля, значи можем да преодолеем съдбата, можем да преодолеем болестта, можем да преодолеем това, което ни поднася живота. Въпрос на сила, на характера, на храброст, на кураж. Най-много ми прави впечатление нейната страхотна артистичност. Страхотна. За мен е тя един феномен. Когато работи с Моника, госпожа Папазова и дава най-сложни материали, такива с които дори другите деца биха се справили с затруднение. Заедно ходят на републикански и международни конкурси. Тя никога не предупреждава журито, че Моника е с проблеми, не казва за нейните сложни операции и травми. И Моника участва наравно с всички момичета и момчета и затова сигурно днес така се гордее с наградите си. И знаете ли, аз понякога просто не я съжалявам. И викам, Боже, понякога колко е красива. Когато имаш тогава дълга руса коса, колко е красива, колко е артистична, колко е божествена в тези моменти, когато работи с художество. Слово, колко е художествена. Като фреска е понякога. Тук става въпрос и за една зареденост,
за една енергия, за една искра вътре в нея и знаете ли, аз вярвам, че тя ще се справи с този живот. Тя ще се справи чудесно и красиво. И тя ще бъде едно гордо същество нататък. И нещо повече, тя ще стане по някакъв начин много артистична личност. Когато сутрин стана, започвам да играя. За музика и танци по цял ден си мечтая. С радиото пея, когато съм сама. И често ми се смеят, и често ми се смеят вкъщи на ума. Мама, тато, папа, чичо. Много обичам да пея и си мечтая да ставам естрадна певица и да се срещна с всички певци в София, да се срещна и да пея с тях. Все пак ти си един човек преживял наистина възможно най-голямото нещастие на този свят. Как ти се пее? Тази тъга аз и оставам дълбоко в душата си и гледам напред. Знам, че през 2004 се случи това нещастие и то е вътре в мене, но продължавам напред. Освен пеенето, другото ти най-любимо нещо е да рецитираш стихове. Да. И това, което всъщност е изумителното, че след всички операции, които си преживяла, дори на главата, ти помниш, помниш цели рецитали. Любимият ти рецитал? Едно от любимите ми, от най-любимите ми неща е Дарвете на вълхите. Утре Коледа, а тя разплъга само с $1.87, с които да купи подарък на Джим. Само $1.87 за подарък на Джим, на нейния Джим. Колко радостни часове бе прекарала мечтайки, как ще му купи нещо хубаво, изящно, рядко, скъпоценно и достойно. За високата чест да принадлежи на Джим. Днес Моника свири на пияно, пее и рецитира сложни текстове. А само преди десетина години от комата излиза с тежка диагноза – детска афазия или разпад на речта. Тогава никой не вярва, че ще проговори отново. Освен една жена. Госпожо Лазарова, мислех, че ще летите. Като дойдете. Няма да дойдете пеша, защото ми казаха, че сте ангел. Не, аз просто съм един професионалист. А с годините това се усвоява. И често се случва това, което е една човешка трагедия. И като професионалист се налага да работиш с последствията от тази човешка трагедия, а това отива на заден план и остава професионализъм. Затова не летя, искам да кажа. Част от тази човешка трагедия остава ли да бучи в душата ви и до днес или сте се научила да я изхвърляте през годините? Значи, ако ви кажа, че да, отшумява, ще ви излъжа. Самата терапия, когато се започне, да, въобще не отричам, че първите срещи с Моника ми бяха много тежки. Но когато нещата се случват и когато виждаш, че на теб разчитат малко да помогнеш доколкото може, това вече остава на заден план и общуването ми с Моника се превърна в един безкраен празник. Трябва да ви споделя, че в продължение на една учебна година, моя работен ден започваше с безкрайно честните и мили и криви очи на Моника. Аз един път не съм виждала това дете да каже да, не искам да се занимавам или сега не искам точно това да правя. Първата среща с Моника била много противоречива. Доктор Лазарова всичко друго очаквала, но не и това, което видяла. Помислила, че случаят е безнадежден, но въпреки това решила, че ще опита да помогне. А Моника отивала по-рано от уречения час и с повече желание и упоритост от всички други досега. А как проговори отново? Първо, искам да благодаря на... освен на докторите, на логопеда Лили,
Лазарова, която почти цяла година тя идваше тука и ме учеше първо да изкарвам въздух от устата си, второ да произнасям звуци и трето да произнасям срички. Благодарение на това, че преди да се случи тази трагедия, Моника е била една, аз не я познавам естествено преди това, но едно изключително интелигентно, много будно и много знаещо дете. И за една възстановителна терапия това е изключително важно. И огромен плюс и щастие за Моника, че има това семейство около нея. Изключително позитивни хора. Защо не искахте да ви се заплаща? Защото първо, че аз като директор и тогава имах преподавателска норма задължителна. И има опция, когато закона го позволява, когато дете поради здравословни причини не може да посещава нашите кабинети, се предлага на педагогически съвет да реши домашно обучение. И аз се възползвах от това и тъй като имах 3 часа и половина седмично, 4 дни в седмицата, си взимах тази задължителна преподавателска норма. Първата дума, която каза Моника пред вас? Ако не се лъжа, може и да излъжа. На баба си тя казваше мами. А Войчо беше Лауче. Дали Лауче беше или мами, нямам точно спомен. В съзнанието ми може би това е останало. Бабата и дядото на Моника днес са нейните маминка и деди. Съкрушени от мъка, не желаят да застанат пред камерата ни. Не престават да търсят начини как да помогнат на Моника. Вярват, че ако медицината е изчерпала своите възможности, то сигурно има други алтернативни методи, с които има начин да се помогне. Най-страшният проблем е, че в главата ми имам хидроцефалия. И сега, каквото и да е, аз искам който и да ми помогне с информация къде да отидам, кой да изпразни тая вода, която ми е в мозъка ненужна. И ако го направи някой, ще е много добре, защото от мозъка, който е запълнен с вода, запомням малко неща, но много ми е интересно защо, как ги запомням тези сонети, как ги запомням всички тези театрални неща. Уча ги наизуст и ги помня. Някои неща ти е по-трудно да възприемаш, да. Като уроците, например. Да. Изисква повече усилия, за да научиш уроците и да имаш всички тези грамоти. Да. А други неща учиш с лекота. Не. Надолу, ако продължиш, там е ада. Там са дяволите. Нагоре, ако продължиш по стълбата, там е рая. Там са ангелите. И всъщност, аз се питам понякога в коя сфера попадам аз. В ада или в рая? На този въпрос не мога точно да се отговоря. Може би попадам по средата. Колко пъти по-трудно тя научава една формула в сравнение с другите деца? Тя ме очудваше с това колко много знае спрямо други деца, които не са положили тези усилия, които тя полага, за да успява. Тя успява със своята настойчивост да постига онези резултати, които другите с по-голяма лекота постигат в живота. Със своя чар, със своята дарба да рецитира, тя е пример за много други деца и може да покаже на всички нас как можем да се борим в живота, за да постигнем това, което тя постига всеки ден с много усилия. Колкото другите деца помагат на Моника, толкова и Моника помага на другите деца да разберат, че светът е различен. Че не непременно всеки се ражда успял, богат, щастлив. Да, така е. А Моника е пример за всички останали.
Доктор Виктор Желев от Варна. За него Моника говори през цялото време като за лекаря, който я е спасил, макар и не в прекия хирургичен смисъл на думата. Първата ми среща беше, когато детето беше докарано от София вече от дома. И цялото семейство беше в такъв дълбок шок от цялата семейна трагедия. И хората просто не знаеха откъде да започнат, какво да правят. Бяха просто абсолютно бездействени. И ме поканиха за съвет. Като дойдох, като видях това горкичкото дете, и веднага ми стана ясно какво трябва да се прави. Защото ако един възрастен човек има право на самота, нито обществото, нито роднините нямат право да оставят едно дете самотно. Заедно с други колеги, специалисти започнали най-вече да общуват с това дете, за да може то да се върне към живота. Но съм и правил операция, това беше паднало след годинка-две, вече ходеше с протеза. Беше паднало да си разкъсало ухото. И ишихме ухото и тя ми пя песен. Сега, ако ни бъркам, червено вино. С нощи пих? И спомен не остана. И капка не остана. Тя с тази песен ли пя? Да, така громогласно, с такова чувство пееше тази песен, докато зашивахме раната. Вече невероятно изживяване. Цяло преживяване си е животът на Моника и до ден днешен. Опитва се да минава през него с чувство за хумор, мечтае да дойде време, в което да има истински крак, не протеза, и е убедена, че с напредването на технологиите това ще се случи. И много ми е интересно защо във Виена точно, дори когато съм с патерици или съм в инвалидна количка, хората не ме забелязват чак толкова много. Те са малко по-странни от нас българите. При нас българите всеки се оглежда, всеки гледа в краката на другия. И често се питам защо хората ме гледат в краката. Защо? Защото не стъпвам много добре. И затова направихме тези операции на двата крака, за да съм по-добре. И винаги съм готова за всичко. С времето спомените от катастрофата избледняват. Образите на сестричката, майката и баща й остават завинаги млади и усмихнати на снимките, които Моника разглежда всеки ден. Казват, че е нещо като чудо на медицината, но аз си мисля, че тя по-скоро е чудо на любовта и отдадеността на новите и маминка и деди, на Вуйчо и на цялото семейство и на толкова много хора, които са помагали през годините. Непрекъснато иска да доказва на себе си, но и на всички около нея, че силата е в нас и е въпрос на смелост и на характер да я оставим да вземе връх над нещастието. Исках да проявя смелост пак пред себе си и го доказах. Че не те е страх? Че не ме е страх, станах от леглото. И леко балансирах. Опънах ръце като Христос и балансирах и стъпах на краката си. Това беше и за мен щастие, и за баба ми щастие. Защото по-хубаво щастие от това, на къде няма друго щастие като това. Най-хубаво е да се изправиш на крака и да почнеш да вървиш. При мен това беше най-голямото ми щастие. Да, и проходиш да проходя отново, като другите, както другите ходят, така и аз да проходя отново. Днес Моника ходи с приятелите си, с учениците, с всички, които я приемат такава, каквато е. Знае, че пътят е дълъг, но не спира да си повтаря, че нагоре никога не е достатъчно високо. Може още и още. Не спира да вярва, че отново ще има крак, който да прилича на истински, че ще може да бъде по-концентрирана, да помни по-добре
и да не й трепери ръката. Няма да се откаже от програмата си на спортист. 2 часа математика, 2 часа театрално изкуство, 2 часа в делфинариума, 2 часа конна езда. За всички е ясно, че това е поразителна битка, поразително тържество на духа. И всички ние трябва да разберем, че е нужно неимоверно усилие, за да ни се случи нещо каквото и да е то, и че не трябва да се предаваме, независимо пред какво ни изправя съдбата. И не забравяйте, уважаеми зрители, че оплакването, съжалението не додава, то отнема. И следващия път, когато се ядосате, че сте в задръстване или че някой не е отговорил на очакванията ви, си спомнете за Моника. А на нея гледайте с респект, не със съжаление. Вече 11 години тя вярва, че един ден ще бъде всичко онова, което иска да бъде. А ние сме сигурни, че тя ще успее.